Подарък за ваканцията Джани Родари. В край на учебната година Марио получи в дар писалка, с която да си пише домашните през ваканцията. Исках велосипед, оплакваше се Мария на баща си. Почакай с прънкането, отвърна баща му. Още не си видял за каква писалка става дума. След няколко седмици Марио си реши, макар и против волята си, да започне подготовката на домашните за ваканцията. Какво нещасти, мислеше той, докато решаваше една задача. През цялата година учителят ми дава теми, задачи, операции, чертежи. За ваканцията можеше да ми даде нещо по-различно, например, домашна работа за понеделник. Да се покатеря на черешата и добре да си похапна сладки череши. Домашна работа за вторник да играем футбол, докато не паднем на земята от умора. Задача за сряда да идем на разходка в гората и да нощуваме на палатка. Вместо това, виж ме, отново трябва да извършвам деление и изваждане. Точно в този момент писалката бе обзета от нетърпение и започна да се носи бързо по квадратчетата от първа страница на тетрадката по математика. Какво си се наумила? Възкликна Марио. Ставаше нещо чудно. Писалката бързаше, тичаше сама по страницата и за миг. Задачата беше решена. Отговорите бяха написани с красив почерк. Едва тогава тя се успокои и застана мирно на масата, все едно, че беше уморена и се спеше. Страхотно, каза Марио. Ето, писалката, която сама решава задачи. На другия ден на Марио му предстоеше да развие литературна тема. Седна пред бюрото си, взе писалката в ръка, почиса се по главата в търсене на идеи и ето, че отново писалката, включена на четвърта скорост, и за миг стигна до края на страницата. За Марио оставаше само да обърне страницата, после писалката продължи. Пишеше сама, не беше нужно Марио да държи между пръстите си и редеше думите по-бързо от пишеща машина. От този ден нататък, ако трябваше да прави домашни, Марио отваряше тетрадката, поставяше писалката върху листа и гледаше. Писалката правеше всичко сама, по-добре от най-добрия ученик в класа. Известно време Марио се забавляваше да гледа, после чудеше приятелите си да го викат под прозорица. «Идвам веднага!» – отвръщаше. И пошепваше на писалката с обич. «Ти реши задачата, аз ще отида да си изкъпя в реката». Писалката не чакаше да й повтаря. След като стигнаше до края на страницата и задачата бе решена, сама скачаше по тията и се лягаше да спи. Истински късмет за Марио, трябва да си признае. В край на ваканцията тетрадката за домашни бе пълна, изписане до край често и подредено, като никоя друга тетрадка на Марио. Той лъсна много добре своята писалка, беше си го заслужила и благодари за отличната работа.